Намираме се в Осака. Прави впечатление, че е пълно с машини за всякакъв вид сокчета. Решихме да хапнем ето в този ресторант. Това е най-известният такъв електронен афиш. Здравейте, приятели, в новото видео на Геспето TV. Намираме се в Осака и ще направим една пълна обиколка за вас и ще видите какви неща може да ви предложим за нашия еднодневен престой. Смятате, че с нещо това видео може да ви донесе интерес? Останете в канала ни и го изгледайте до края. Пристигнахме преди няколко часа в Осака и намерихме нашия хотел, ставихме си багажа, хванахме метрото и само на една спирка от него е същинският център, където искаме да дойдем и да хапнем нещо интересно. Прави впечатление, че е пълно с машини за всякакъв вид сокчета, безалкохолни и тем подобни японски нещица. Значи запътили сме се към една от главните централни улици, където има доста неща за хапване, което се казва Дотонбори. Виждате доста цветни афиши. Надяваме се да намерим нещо доста вкусно. 6 и нещо след обяд се вижда доста хора навсякъде. Тук вече мисля, че почваме да навлизаме баш в същността. Трябва да намерим желаното място за храна. Докато обикаляме до Дотонбори, не мога да не спомена, че тази улица е една от най-емблематичните места в Осака. Със своите ярки неонови светлини и безкрайни магазини, тя е истински рай за любителите на уличната храна и забавленията. Знаете ли, че самото име Дотонбори произлиза от река Дотон, която преминава през района и същевременно е символ на есенцията на Осака – оживен, вълнуващ и многоцветен. Решихме да хапнем ето в този ресторант. Ето това представлява, но трябва да изчакаме. Ето тук така има листа, един лист, който хората си пишат имената, а това са подписи на всички известни, които са яли в него. Какво ще хапнем? Решили сме от ето този омлет вътре с някакви рибени неща, така известното тук такояки. Ти си избра, не знам какво е това, някакви нещица с сам, меса и едно такова с суши. Ще опитаме с какатижес. Седнахме на една масичка, всичко се поръчва чрез един баркод, сканираш го и там ти излиза менюто. Предполагам, вече са много популярни този начин на поръчки. И какво ще лапкаме? Сега ще видите. Много като за първо, вижте. Малка биричка за жеската, голяма за мене, за кикто една кола. И ни дадоха като мезенце ето тези нещица, което са някакъв чипс от водорасли. Значи, приятели, сервираха ни. Ето това сушенце си избрахме. Лошо. За цени ще говорим по-късно. А ето това е типичното такояки. Топки от октопод, пържени. Ето това е японският омлет. Ето това е такояки. Не останахме много впечатлени от храната, но няма значение. Ще имаме време да хапнем и да опитаме разни неща. И вече сме на разходка тук по улиците на Дотонбори. И вижте какво се вижда. Ако в Китай имаше хора, тук е по 3. Това е най-известният такъв електронен афиш тук в Осака. Не знам, нямам си на идея какво представлявам, а понеже прочетох, дойдохме да го снимаме за вас.
А това е канала и може би утре си на такава лодка ще направим една обиколчица по реката, както се казва, не знам как се казва. И вижте, ако мислите, че няма публика, где да бяха всичките абонираните за моя канал. Докато наблюдаваме канала и хората, които минават покрай нас, не мога да не спомена, че до Томбори е не само рай за храна, но и за забавление. Този район е известен със своите улични артисти, които пеят на живо и привличат вниманието на преминаващите. Освен това, тук е мястото, където местни и туристи се събират, за да се насладят на атмосферата и да се разходят по брега на канала. Всяка вечер улиците на Дотомбори се напълват с около 50 000 души. Разходката ни за днес ще завърши с минаване покрай реката на град Осака, или една от реките, не знам, където се вижда доста движение. О, има даже и венско колело. Днеска е неделя. Не знам защо има толкова хора, може би е нещо нормално. Трябва да направим весел на япончетата, иначе са много скучни. Тази вечер приключва, но видеото продължава. Не спрете да го гледате. Ние се хващаме метрото. Сега колежката ще каже откъде. Хващаме кафявата линия от Нагорибаши до Ебисучо. Забележете само какви фочоли има. Нещо интересно за метрото е, че ето тези седалки са отопляеми и сега в момента не е топло на допетата. Също така ни казаха, че в пиковете часове има вагони, които са само за жени. Иначе метрото на Осака е първото метро в Япония и е построено през 1933 година. Разполага с 9 линии и 123 спирки. И с магията на монтажа вече се намираме на следващия ден в Осака, където ще направим, днеска ще се разделим като семейство. Нашия син отива на Universal Studio, а ние с Жеската отиваме на разходка в града. Добре, стигнахме при Universal Studio, едно от малкото места в света и точно в Осака. Нашия Малчуган ще има честа да го посети, ние само го продължаваме и се връщаме, за да ви разделяме други интересни места в Осака в този ден, който ни остава тук. Искам да ви кажа, че стигането до тук не че не е толкова лесно, но по принцип, ако сте си купили като нас карта за Осака и околността, която се казва Канзай Туркар, имайте предвид, че влаковете и метрата на GR се плащат отделно и не ви включва транспорта с тази карта. Спирам на кадър за малко бърза и полезна информация, ако ще идвате в Осака. В Осака има два основни типа влакове. GR, това е националната железопътна компания. Ако имаш GR пас, може да използваш влаковете на GR без допълнително заплащане. Другия тип са частните железници и метролиниите. Това са местните метровлакове, управлявани от Осака Метро. Има и частни компании като Ханкуй, Ханшин, Кейхан, Кенецу и други. Те свързват Осака и Гарията и други големи градове наоколо. Много важно, GR пас не важи за тях. Как да ги различиш? GR гарите имат зелени табели с логото GR. Метро и частните линии имат различни цветни лога според линията. Червена, синя, лилава и така нататък. Искрено се надявам да съм бил полезен. Не знам дали си давате сметка, но това е един малък град. За момент се преобразяваме в света на Nintendo, за да тръгнем от другия път. Предавам шапката на моя син, който ще ни снима специално видео за ето това невероятно място. Всичко е нарисувано и изписано. Стъпвате си тук, втория тук, първия тук. Абсолютен ред за всичко. Това е ария само за излизащите. Забележете, този човек зад мене се напък смукачка и обира лестенце по лестенце. И в този момент ние сме се запътили към двореца на Осака, който предполагам, че е това нещо, което се вижда в дъното.
И докато навлизаме в този прекрасен парк, трябва да знаете, че това е част от комплекс, който заобикаля замъкът Осака. Паркът е с площ от около 60 хектара и е един от най-големите в града. Нещо интересно е, че имаме едно буклуче на хартийка тук от едни билети и не виждаме, няма никъде кошчета за буклук. Защо? Забележете, видяхме този надпис и понеже с един преводач на телефона го преведохме, познайте какво пише. Че тук е противозаконно да се изоставят котки и кучета. Тук можете да се насладите на спокойствие и природа, но също така и на историческо значение. Този парк е бил част от територията на самия замък по време на неговото строителство през 16 век. Много посетители използват това пространство за медитация или йога, наслаждавайки се на природата около тях. Японците отдават голямо значение на вътрешния баланс и често се стремят да открият спокойствие сред натовареното си ежедневие. През пролетта, когато дърветата цъфтят, паркът привлича хиляди посетители, които идват да се насладят на красивите гледки и да се разхождат по цветущите вишневи дървета. Дворецът в Осака е една от най-важните исторически забележителности в Япония и е символ на града. Замъкът Осака е една от най-емблематичните сгради в Япония и е символ на града. Построен е през 1583 година от военния лидер Тойотоми Хидеоши. Замъкът е претърпял няколко разрушения и възстановявания през вековете. Самата му структура има 5 етажа, които предлагат панорамни гледки към града. Вътре може да намерите музей, който разказва за историята на Япония през периодите на самураите. Внимание, уважаема публика! От този момент нататък звукът мистериозно изчезва. Поради моя грандиозна грешка в записа, гласът ми няма да се чува. Но не се притеснявайте, ще озвуча всичко зад кадър с малко усилие, малко хумор и доста трагикомедия. Така че преценете добре да изгледате ли видеото до край или да пропуснете най-новата комедия на Крис Пето TV. Ама казах му аз да внимавам, нали е малко громав? Ама да го хванете така и да му извия врата. И след като вече разбрахте на къде отива видеото, е време да отидем на един от най-известните пазари в Осака, за да пробваме не какво да е, а месо от нещо много специално, не само тук, а в целия свят. А сега е време за нещо специално. Ще си вземем шишче с прочутото говеждо месо от Кобе. Да, точно така, онова крехко мраморно месце, което буквално си топи в устата. Казват, че кравите ги масажират, пускат им музика и им дават бира. Абе, живеят по-добре от нас. Да видим сега дали вкусът е както от 5-звезден спа център за говеда. Ето, Лелче, вземи ми паричките и дай да пробвам това шишче от тази известна крава. Много е важно да го посолим. Опа, най-малко прекалих. А сега да го ръбнем. Няма да ви лъжа. Най-доброто говеждо месо, което съм вкусвал. Мама, пробвай, брутално е. Мале. Ето ти, синко, е рестото. Благодаря, Лелче. Беше фантастично. А знаете ли, че за да бъде месото наистина Кобе, кравата трябва да е родена, отгледана и регистрирана в областта Хього. Има си цял паспорт. Мраморната му структура, тази красота от мазнина и мускул му дава онзи неповторим вкус. Цените? Ами нека кажем, че гравовите тук се мерят почти като злато. Аз мога да взема още 4. Ами да вратнем още едно кръгче тук по пазара, за да видим какво друго може да открием за хапване. Казват, че кравите в Кобе ги галят, масажират и дори им пускат музика, за да не се стресират и месото да е по-крехко. Легенда или маркетинг? Не е ясно, но звучи романтично. А някои дори твърдят, че ги черпят с бира. Не се знае кой е по-добре, ние или те. Но едно е сигурно, това не е просто месо, това е преживяване за непцето. А знаете ли, че само говеда от специалната порода таджима, родени и отгледани в областта Хього, могат да се нарекат Кобе? Да, има сертификати, проверки, родословия. Това месо е по-прецизно от някой вина. И понякога достига на цени за бижута. Парче от 100 грама може да струва колкото полет до Малдивите. Така че когато си вземете едно шишче, всъщност си купуваме легенда, не просто хапване. Вкусно беше. А вие обичате ли да хапвате октопод? Осака ни посреща с аромати, които просто не може да подминеш. Октопод на скара, сочен, леко хрупкав отвън и с онзи типичен умами вкус, който направо те праща в друго измерение. Тук на този пазар всяка хапка е изживяване. И точно когато си мислиш, че си видял всичко, ето ги и легендарните пилешки шишчета, якитори, които всеки местен ще ти каже да опиташ. Яки означава печено, а тори пиле. Обикновено се приготвя на грил, често се поправя с сладко солен соев сос или просто с сол. Забравих да ви кажа, че това е най-известният пазар за храна в Осака – Коромон и Шиба. Това е мястото, където може да се насладите на различни форми на говеждото от Кобе и на невероятно разнообразие от морски дарове. Възможностите са безкрайни, а вкусът неописуем. Време е да сменим малко евро за йени, защото запомнете, макар и странно, тук не навсякъде е възможно да се плаща с карта.
един кратък виц, докато си чакаме на опашката. От утре минавам на японска диета. И ко ще идеш? Колото има! Разхожда ми се с Жеси из уличките до кулата Цутенкаку, така без план, както си му редат. Тук едно време е било малко като в Лас Вегас, неонови светлини, кабарета, барове, живот да те срещне. А сега с месеца от ретро-чар, вкусна улична храна и местни, дето сякаш ще познават от вчера. А това над главите ни не е мост за космически кораби, а просто типично за Осака, транспорт на няколко етажа. А ето я и кулата Цутенкаку, символ на стара Осака, построена още през 1912 година, вдъхновена от Айфеловата кула, но с японски стил. На времето била най-високата в Азия. Днес е като страж, който пази духа на града. Цутенкаку, икона на Осака, е издигаща се на 103 метра и разполага с 4 етажа. Построена първоначално през 1912 и обновена през 1956, тя привлича над 2 милиона посетители годишно. Вечерните светлини шоута правят тази кула истински магнит за туристи от цял свят. Осака има и една от най-развитите транспортни системи в Япония. Метро, влакове, автобуси, всичко е добре свързано и навременно. Но трафикът с коли също не е за подценяване. Особено около големите булеварди и надлези, както този тук. Японците обожават ефективността, дори шосетата минават на втория етаж над главите. В Осака храната не е ефтина, но си заслужава. Едно основно ядене тук може да ви струва между 1000 и 2000 йени. Това са около 6 до 12 евро. Разбира се, има и по-луксозни варианти. Но най-якото е как се представят менютата. Вижте това. Изглежда като истинско ястие, но всъщност е восъчна реплика, направена с изумителна прецизност. Осака е третият по големина град в Япония и е известна като гастрономическата столица на страната. Тук хората обичат да ядат добре, да се забавляват. Дори си имат израз коидадоре, което буквално значи да се съсипеш от ядене. Освен това, градът е дом над 19 милиона души, ако броим и периферията, и е един от най-важните икономически центрове. А вечерно време светлините го превръщат в истинска футуристична сцена. Ето, например, този небостъргач зад мен е един от най-високите тук. Но не е този. Хайде, нека да продължим да се качим на най-високата сграда в града. Там гледката наистина си заслужава. А сега, качваме се. Няма да издавам веднага къде точно отиваме, но само ще кажа, колкото по-нагоре, толкова по-красива става гледката. Над нас има нещо впечатляващо. И да, ще се качим толкова високо, че ще видим цяла Осака в краката си. Останете! Сега да видим на къде трябваше да отидем. Намираме се в Абено Арукас. Това е най-високата сграда в Осака. Абено Арукас е най-високата сграда в Осака с височина 300 метра. Завършена е през 2014 година и е на 60 етажа. Тук леко пристъпваме към прозореца и мога да ви кажа, че усещането е наистина уникално. Подът е прозрачен и те кара да се чувстваш като във въздуха. От тук може да видим невероятната панорама на Осака. Точно в далечината ще видите как светлините на града създават магическа атмосфера. За изграждането й са използвани над 2,5 милиона тона бетон. Тя предлага не само фантастична гледка, но е дом на най-високия хотел в Япония, както и на голям търговски център. И ако все още сте тук, значи вероятно с нещо сме успели да ви заинтригуваме. В противен случай сте загубили 20 минути от вашето време, за което не поемам вина. Но ако все пак ви харесва това, което виждате, един лайк и коментар под видеото ще ни помогнат да се преборим с конкуренцията в YouTube. И ако още не сте го направили, абонирайте се. Обещаваме още много забавни интересни видеа. А ако искате да ни помогнете да стигнем до повече хора, просто кликнете на онзи малък палец нагоре. Благодарим ви, че станахте част от нашето пътешествие, приятели. До скоро!